Здравейте, приятели! Ето една йога практика за мобилност и сила. Айнгар. Отиваме в куче с поглед надолу. Задържаме. Минаваме през куче с поглед нагоре. Чатуранга. Отново куче с поглед нагоре. Връщаме куче с поглед надолу и подскачаме. Връщаме. Отново зоблен кръг, куче с поглед нагоре, чатуранга, куче с поглед нагоре. Отиваме куче с поглед надолу, дигаме петите, отскачваме и пак връщаме в изходна позиция. Зоблен кръг, пускаме таза, йога планк, чатуранга, връщаме и от тук куче с поглед надолу започваме да усукваме. Дясната ръка хваща левия глезен и задържаме. Сменяме. Отново и връщаме. Едно, две, три, 4. От тук задържаме и минаваме през страничен планк. Отпускаме краката, връщаме отново. Сгъваме, връщаме. Сменяме последователно и връщаме куче с поглед надолу, след което хващаме с лявата ръка десния глезен и задържаме максимално. Отново сме в йога планк. Сменяме краката, сгъваме. Връщаме. И още веднъж. Хубаво е да задържаме повече в астаните, за да може тялото да свиква. Отново куче с поглед надолу, куче с поглед нагоре, чатуранга. Изпласкваме тялото и пак. От тук куче с поглед надолу, вдигаме хубаво десния крак и отиваме в йога напът, след което слизаме на лакти и задържаме. 1, 2, 3. Връщаме отново. От тук минаваме директно в вдигната висока дъска с вдигнат крак. Десен, сгъваме. Натискаме много на ходилото. Лявото, левия свод и лявата ръка и задържаме. От тук отпускаме. Вече ако сме се разтегнали достатъчно, имаме тази мобилност. Отпускаме в Команасана шпагат. Дигаме хубаво крака. Отново сме в куче с поглед надолу, с дигнат крак. И връщаме. Вдигаме хубаво левия крак. Задържаме. И преминаваме в отново йога планк с ляв крак. И задържаме по този начин. 1, 2, сгъваме. И разпъваме хубаво.
може леко да отпуснем отново. Значи, ръка натискаме с дясната, държим, пускаме. В случая махам постелката, защото доста се парзаля и отпускаме в Хуманасана шпагат. Задържаме. Вдигаме отново. Значи ще повториме йога дъската от куче с поглед надолу. Хубаво. Когато се парзаля постелката, по-добре да нямате постелка и да имате сцепление с пода. Така, ето за какво става въпрос. Дигаме в странична дъска, дясна. Тук сгъваме хубаво колямото, хващаме пръстите на крака и изплаваме. Задържаме, свода е хубаво на земята. Връщам. Държим крака. Отпускаме назад. И преминаваме в Хуманасана. От тук изтегляме по този начин и отскачаме. Отиваме в Утанасана. От Утанасана отново връщаме в висока дъска. Задържаме. Минаваме само през планкови. Хубаво изплуваме. Връщаме. Точно така. След което отново максимално стеглиме главата, сгъваме краката, отиваме в пълно навеждане напред. От тук отиваме в Twist Chair или така наречената усукан поза стол. Ето по този начин задържаме. Слагаме лявата ръка зад десния глезен и гледаме към дясната. И задържаме в позицията. Хващаме десния крак с лявата ръка и бавно вдигаме, изпъваме и усукваме целия торс на дясно с изпънати крака, където задържаме. Изкъваме отново. Отново сме в поза стол. Усукваме лявата ръка зад десния глезен. Задържаме. С дясната ръка хващаме левия крак. И отново. Хубаво. И изправяме. Задържаме. 1, 2, 3. Връщаме пак в изходна позиция. От тук отново сме в поза стол. Задържаме. Усукваме. Дясната ръка зад левия, лявата ръка зад левия глезен. Хващаме. Отново изправяме. Но този път минаваме в Гарадостана. Дясният крак върху левия, дясната ръка върху лявата. Задържаме. Отпускаме и връщаме от Гарадостана. Отново отпускаме. Този път връщаме и отиваме в поза воин. От поза орел в поза воин. Като хубаво изтеглиме гърдния кош, нагоре задържаме. И отново отиваме в поза Гарадостана. Отново връщаме поза воин. Отпускаме надолу. Задържаме. От тук ниско слизаме и натискаме челото в коляното. Задържаме. Връщаме позицията и преминаваме в
Поза стол. Дясната ръка зад левия глезен. Отново усукваме. Хубаво торса. Дясната ръка хваща левия крак. И бавно изправяме. Задържаме хубаво. След това минаваме в гърдосана поза орел. Левия крак върху десния. Задържаме. Отпускаме, ниско слиза торса. Натискаме хубаво целия свод на десния крак. Отново връщаме. Задържаме. Пак сме в поза орел. От тук преминаваме в поза воин и хубаво изтегляме гръбния кош назад. И по-скоро изтегляме гръбнака назад, а гръбния кош нагоре. Изтишваме. Отново отиваме в поза орел. Задържаме. Отново сме в поза воин. Отново стеглиме гърба назад, а гръбния кош нагоре. Задържаме. 1, 2, 3. Връщаме от тук. Отново. Изтегляме. Отпускаме сега надолу. И отново нагоре. Едно хубаво. Отпускаме нагоре. 2. Отпускаме 3. 4. Връщаме. Откосваме челото в коленото. Задържаме. И отново връщаме. 1, 2, 3. Тук работим поза навасана за абдоминалните коремни мускули. Хубаво вдигаме. 1, 2, 3. Изтегляме торса напред и пак вдигаме. 1. Краката са шпиц. Вдигаме отново. Само с корем. И отново последователно вдигаме краката. Отпускаме и завършваме с пълна изтегляне напред Пашимотасана.